Здравейте, приятели и последователи на нашия канал в YouTube True Gear. Искам да ви представя двата модела, за които говорих по-рано в моите въведения. Това са моделите HDS и съответно TB68 калибър. Значи, това е HDS, който е така доста атрактивен като модел. Това е двуцевка, която съответно е 16 джаула като сила. Разстоянието, в което може да изстрелва топчетата, е около 25-30 метра, което е напълно достатъчно за самозащита и самоохрана. В момента това са така едни от най-популярните модели, които се търсят в днешно време, с енергия 12 грама бутилка CO2. Тя е стандартна бутилка, която реално може да се закупи от всеки един оръжейен магазин. Това е модела TB68, който наподобява помпа тактическа. Същите показатели с същата бутилка и долна енергия. Може да видите също подробности и в сайта ни truegear.com, който ще бъде описан във всяко едно видео, което ще качвам в последващите епизоди. Така че очаквайте с нетърпение следващите епизоди. Също така ще има и доста други интересни видеа. Така че това е за сега. Хубав ден ви желая и последвайте нашите